Дай така. Дай, ела тук. И ти там, бе, да. Хайде, стига. Умори се дори. Умори се. Значи има сила, сребърната вода му даде сила, да знае. Бистра пяна цигара вчера на Кирека. Чакай малко. Чушката за мен? Разкажи. Бате, бистра пяна Кирека със състав Оле, от Зайчено ореше, не е нали от Марко. кой бе? Бистра, твоята кръстелница. Писа. Кубицата. Кубичката. Кубицата. Чакай, не го оставя. Ой. И нали като награди, вика ти, бе, гледай ме, викам, гледайте бе. Все едно, че... Той е най-малко вино, 6 кила вино. Малко дена. Той нали прави Юре, дядо, колко е изпил? 2 литра вино. Ама не, днеска колко е 2 изпил? литра. 1 литър. Капва ти уиски, нали? Не, днеска дядо е изпил 2 литра уиски, ей. Аре, бе. Да, бе. 2 литра. 2 литра е изпил, бе. Малко и. Песен. Малко е. Чули си я? Ти е 2 литра. Где да споменаш, Кой мъче? 2 литра? Той е уникалният номер едно е Казва човека. нормално. Донеси 2 бутилки паспорт. Какви две, бе? Едната бутилка е хвърлена около жите, а другата бутилка е половината. Те че смятате колко е изпил. Бат Митко, повече от тебе ли ще пи този? Всякакъв. Как да ти кажа? С думи, айде, с думи кажи. Всякакъв вид индивиди. А ти как си, приятел? Знаеш кога че индивид? Работи лошо да ти кажа. Едната е пенсионирахме. Това как виде с Кара се с хората да ти кара. Никой не я взема на работа. От една стълба на Тя нали него му беше, нали, той маже. и Симеон, нали, Желя бяха конструктори, работа и истории. И ги изгониха. Направо да ти кажа, чат, нали, на вечера години и махнаха ги. Добре, че си удари главата. Не, поне и много пини са дядовци и не оставиха на работа. А, защото пиете, виждаш ли? Нали, можем да Той не удържим и пие на много, пиени. А няма, колкото мина. 4 литра концентрат и колкото му дадеш. Всеки ден, обаче, всеки ден. Всеки ден. Как го вижда? Всеки ден. Дядо, Чакай ма. той пие повече от тебе, бе. Охо! Вери се, сара. Аз на един му пръст не мога да се меря. Те почват още от 8 часа, 6 часа сутринта. А ти? Аз 8 часа вечерта почвам. 6 часа, 7 часа вечерта. Сега, нали? Ти Е, представи нали, си, питат, нали, той сега са 12 часа колко нещо е изчапкал той. Ама ти кажа колко пиеш? Те викам, нали, на час, нали, те са, нали, конденсат. 3 бутилки минимум. Ти кажеш, любител казвам на пиен, Ама не викам любител. той стои го държи. Викам, Той почва от 6 часа, Всичко му е черно. от 6 часа вече той за чая му. само за шока. И аз много ли силно говоря? Чай да маля малко чок. Ти като намалиш, ще викаш Ама по-силно. и не пуше, мамка. Ти като да. Пуша ли са? Ти напил усиленото крещиш, На мен не са пуши, камо ли ама... да намалиш? Само една кутия цигари. Чакай, внимайте, че дядо намалява малко звука. Малко по-тихичко. Има машинка, има се. Има машинка, ма е пускала Той нещо да в... стане обед и 9 часа изтървали работата. Чакай, какво става с нас машинка? Нещо май разпалва на печката. Много се Ти извинявам, беше че мой е джоб, малко нали да му по-така. кажа това реча. Собали там, йога нещо. Спрете викам, защото съм убия. Ето историята, да си пускай да слушаш. Аз го имам стрималото и нещо без ти да знаеш. Жоро и на Искай да ти го буза. покажа. Абе, да. Ето, преди Евро път съм го 2000. споменал, не знам.